Какво ще кажете? Не е ли прекрасно? Къде ли е клиниката? Там е номер 2. Кои сте ви? Новодошли. И откъде идвате? Току-що слязохме. А къде се качихте? Ами, в селото. Това е селото. Пристигнахте. Вижте, не е ли странно? Колата ви чака. Иан Маккелън. Имате само 45 минути. Колата е отвън. 43. Джим Кавизъл. Хейли Атуел, Рут Уилсън, Лени Джеймс, Винсънт Триган, Рейчел Блейк, Джейми Кембъл Боуер и други. Сценарист Бил Галагър. Режисьор Ник Хърън. Затворникът. Шах и мат. 6-ти епизод. Разрастване на селото. Талон на номер 6 за час в клиниката. Те строят къщи, докарват хора, нещо става. Да, разрастваме се. Не мърдай, моля те. Какво е това? Трябва да ти направя тест. Извън селото няма нищо, а идват новодошли. Как е възможно това? Прав си. Това не е нормално. Да. Разрастване. Какво има? Чудесни са. Не мислиш ли, че са прекрасни? Това са просто къщи. 11-12 много си далеч от истината. Разрастването означава, че нашият начин на живот се превръща в център на Вселената. Преувеличавам. Но мъничко. Хайде, поеми дъх. Този момент ще остане за следващите поколения. Нашето семейство ще има следващи поколения, нали? Ами да, предполагам. О, Боже! 11-12, толкова си. Сериозен. Поучи се от своя баща. Отпусни се, живей за мига. Танцувай до зори с някоя девойка. Какво е това? Може би смъртният ти акт. Защо сега? Имаше много възможности. Опитах се да ти помогна да се впишеш, но ти продължаваш да отказваш. Избирай. Този живот или смъртта. Асимилирай или умри. Това е дарът на смъртта в селото. Имаш избор. О, 2! Това сте вие. Наживо. Бих ви поискала автограф, но нямам молив.